Здравейте! Вие сте със Знание БГ от студиото в Русе. За ролята на психолозите и педагогическите съветници в училищата. Това е основната тема, която избрахме за днешното ни предаване. Търсят ли децата и младежите съветите им? С какви проблеми най-често се обръщат към тях? Успяват ли специалистите да бъдат полезни и срещат ли подкрепата на родителите? Това са въпросите, по които дискутирахме с психолози и ученици от русенски училища. Ето и останалите теми днес. Богата програма в Свищов за Алековите празници. 56 медала за спортен клуб Калагия от републиканското първенство по ушу. С богата програма в Свищов отбелязаха за поредна година Алековите празници. По традиция в тях активно участва и Свищовската професионална гимназия, носеща името на Щастливеца. Състезания по професии, викторина и среща на училищата, чийто патрон е Алеко Константинов, бяха само част от инициативите, организирани от учебното заведение. За първи път тази година в гимназията се проведе викторина като част от честванията. Тя беше посветена на 130-та годишнина от първото издание на пътеписа «До Чикаго и назад». Участниците в нея бяха подготвили интересни и малко известни факти за едно от най-емблематичните произведения на Алеко и за неговия автор. Преди Америка писателят е имал доста други такива пътешествия до Париж и Прага, защото той винаги е бил заинтересован от отличията на другите нации. През 2024 година стават 130 години от първото издаване на пътеписа. Той разказва за пътешествието на Щастливецът до Америка, за конгресът в Чикаго през 1893 година. Това изложение е по-познато като колумбийското изложение, защото чества 400-та годишнина от стъпването на Христофор Колумб на американския бряг. И Алеко е посещавал много музеи, като например музея на Христофор Колумб, Вашингтон, Нью-Йорк и Ниагарския водопад. Той силно се впечатлява от гледката на Ниагарския водопад. В своята изповед пред професор Иван Шишманов на въпроса кой е любим момент от живота му, Алеко отговаря: пътуването ми до Америка и когато се роди идеята за написването на Бай Ганя. Именно в Америка, пред българския павилион в Чикагското изложение, той среща един от своите прототипи на героя си, а именно търговеца на розово масло Ганю Сомов. По време на пътуването си той пише бележки, които са кратки, но за него са леки. Тези бележки го правят известен човек и литературно известна личност. Неговата книга е преведена на няколко езика – английски, немски, френски и много други. Може би малко българи знаят, че Русия и Турция не са били съгласни България да участва в изложението в Чикаго през 1893 година, защото България все още не е била призната официално и не е била независима държава. Това се случва на 22 септември 1908 година. Но САЩ и организаторите в Чикаго решават, че България ще бъде една от 46-те държави, които ще участват в това изложение, което е посетено пък от рекорден брой 27 милиона души. Учениците от специалност автотранспортна техника също премериха знанията и уменията си в състезанията по професии. Това състезание се провежда ежегодно. Използваме Алековите празници, правим вътрешния кръг на училището, което се състои в три части. Първата част – решаване на тестове, както видяхте тук. След това ще имат и майсторско управление на автомобила в полигона отвън, който ще видим. И също така в работилната стагоре ще автомонтьорите ще ремонтират автомобил. Разбрах, че имате сериозни постижения на национално ниво с вашите ученици. Миналата година участвахме в регионален кръг, където го спечелихме. След това вече ходихме в Бургас за националното състезание, там станахме втори в майсторското управление с решаването на тестовете. Още от малък имах интерес към това да се занимавам с всякакви двигатели и реших да запиша средното си образование като в тази специалност.
Удовлетворен ли си от базата, с която разполагате за обучението ви? Ами да, тези знания, които ни трябват и които аз мисля, че са ми нужни, ги има тук. След като завърша, на където има работа, ама ще е в някой сервис със сигурност. Харесва ми да се занимавам с автомобилите и исках да науча тяхното устройство, как са устроени и как работят. Къде би искал да се реализираш след като завършиш тази година? Бих искал да работя някъде в някой сервис. По-нататък може да си отворя някой сервис. Учениците, изучаващи професиите готвач и ресторантьор, също се впуснаха в надпревара, посветена на патронния празник на училището. Целта ни е днес да покажат на практика своите знания и умения по предмета кулинарни техники и технологии и с това се състезават. Днешното задание е основно и десерт от две части състезанието, като за основен продукт имат пилешко филе и гама от продукти по избор за гарнитура или сосове, а за десерт сме им задали крем карамел. Имате ли на регионално, на национално ниво постижения, с които се гордеете? Предни години да. Миналата година имаме четвърто място на хлебар сладкар на национално състезание. Айсел, защо избра специалност готвач? Защото за по-нататък искам да реализирам мечтата си да отворя в България, в нашия град. Искам да си отворя ресторанче, в което аз съм главната готвачка. А кое ти е най-приятно да приготвяш? Сладкото. Десертите са ми любимото. Кой ти е любимия десерт? Разбира се, че тортите. Уменията, които демонстрират учениците, това е зареждане на маса за два куверта и след което ще сервират ястията, които се приготвят в кухнята, основно ястие и десерт. Доста години участваме в регионални състезания. Последните две години имаме постижения и стигаме до национални състезания в областта на сервитьорите. Теодоре, защо се спря на професията сервитьор? Защото виждам реализация главно в другите държави, като по-добра парична заплата и мога да се реализирам там. А мечтаеш ли за твой ресторант? Да, главната мечта е да направя доход и да се върна в България, за да направя ресторант собствен. Какви са впечатленията ти, твоите връстници имат ли интерес към тази професия? Повечето не, но мога да им докажа след години, че ще има реализация. Независимо в кое от професионалните направления в гимназията се обучават, нейните възпитаници не крият гордостта си от това, че са алековци. Да носиш името на щастливеца е голяма гордост и привилегия, но и отговорност, защото още при живи алеко си спечелва особена популяризация като съвест на нацията. Прекланяме се пред този родолюбец и аристократ на духа, пред човека, чието девиз е свобода, честност, любов. Затова ние трябва да се превърнем в достойни негови наследници, които са свободни да мечтаят, носят в сърцата си любов към родината, учението и знанието, да живеем като алеко по съвест и да знаем, че щастие без честност няма. Следва дискусията по основната тема в днешното предаване, а именно ролята на психолозите и педагогическите съветници в училищата. Срещнахме се с училищния психолог Нели Цветкова, педагогическият съветник Жулета Иванова и психолога от Общинския младежки дом Веселина Тончева. Своето мнение по въпроса споделиха и ученици от Русенската математическа и английска гимназии, както и от Deutsche Schule. Домакин на дискусията беше Университетската библиотека в града. Добър ден и добре дошли в Университетската библиотека. Първо бих искала да ви благодаря за това, че приехте поканата ни за тази дискусия. Предлагам да започнем с първия въпрос, а именно защо е необходимо да има в училищата психолози и педагогически съветници? Госпожо Цветкова, вие сте училищен психолог в Русенската математическа гимназия. Какво налага присъствието ви там? Първо и аз искам да благодаря за поканата, която ми беше отправена. Мисля, че е важно този въпрос да се разглежда, защото като че ли не всички са на едно мнение по този въпрос. За мен лично обаче това е странно. Няма как да не трябват психолози и педагогически съветници в училище, защото там не е важно само да учим знанията по определени предмети. Децата, освен това, там се възпитават, усвояват знания и умения, свързани с
с бъдещия им живот в обществото. И нещо, което е много важно, наша задача е там да се погрижим и за техния психологически комфорт. А мисля, че в последните години това като че ли стана малко по-трудно. Напоследък често обвиняват високите технологии в отклоненията в поведението на децата. Наистина ли именно те са най-големия враг на тяхното психично здраве? Госпожо Иванова, вие сте педагогически съветник в Deutsche Schule. Какво е вашето мнение? Мисля, че почти няма специалист, който да се разграничи от общото мнение, че технологиите изчерпват или изземват онези функции и умения, които семейството и живия контакт и диалог дава всъщност на децата. Все повече технологиите ги виждаме в ръцете дори на най-малките деца. 2-3 годишна възраст, което е изключително, в ущърб на децата, защото точно в този период те формират своя речников запас, уменията за говорене, които, нанасяйки се така в годините, така ги лишава от възможностите активно да използват думите, които чуват през екрана. Тоест чуваме една реч, еднопосочна, но в същото време след това няма как да бъде приложена, защото навика, който създава употребата на тези технически средства, всъщност лишава децата от развиване на тези умения. Нека да чуем и мнението на учениците по този въпрос. Необходимо ли е първо според вас да има училищни психолози и педагогически съветници в училище? И как според вас се отразяват високите технологии на вашето психично здраве? Виждам, че микрофон е от теб, заповядай. Аз смятам, че високите технологии могат да бъдат и положителни, и отрицателни като влияние на учениците. Смятам, че положителни, защото по този начин могат да подпомагат обучението на децата на моята възраст и на хората, които са тук. И отрицателно, защото прекомерната употреба на високи технологии може да навреди много на хората. Благодаря ти. Някой друг иска ли да вземе отношение от английска езикова гимназия? Искате ли да кажете, необходимо ли е да има училищни психолози в училищата? За училищните психолози напълно неоспоримо е, че трябва да има, защото те са хората, които осигуряват тези базови нужди, от които ние учениците имаме необходимост преди да започнем учебния процес, т.е. за да можем ние да се концентрираме в час, трябва да са ни осигурени всички нужди, като тук говорим вече за пирамидата на Маслоу. Но за технологиите, съгласна съм с всичко казано до тук и за отрицателният им ефект. Обаче хубаво е и да подчертаем, че те могат да са спасителното въже за някои ученици, особено в тинейджерската възраст, когато те те първо познават света около себе си, когато задават многобройни въпроси, които обаче не са готови да отнесат до широката аудитория. Благодаря ти. Продължаваме разговора с основните ни събеседници. Госпожо Цветкова, по какви проблеми най-често ви търсят децата? За какво се обръщат към вас? Има един проблем, по който са ми търсили само един единствен път, и това беше проблем с нещастната любов. Такива неща, кой знае защо, в нашето училище изглежда не се случват. Може би защото тук говорим за такъв вид деца, които са много целеустремени и ориентирани по-скоро към високи резултати в учебния процес. Проблемите, по които при мен са идвали деца, са свързани с агресия, понякога училищен тормоз, понякога проблемни взаимоотношения, било то в семейството или в приятелския кръг, и твърде често проблеми, свързани с стрес, предизвикан от много учене, високи очаквания. Ако щете дори нещо, което много напомня на професионалното прегаряне при възрастните, при нас е това. Госпожо Тончева, да включим и вас в разговора. Вие сте психолог към Общинския младежки дом. Подобни ли са проблемите и казусите, с които ви търсят младите хора, или при вас е малко по-различно? В младежкия дом има различни деца, които имат различни проблеми. Повечето от тях в началото бяха, преди години говоря, преди 10 години, примерно, идваха деца, които са влюбени, не знаят как да реагират при раздяла. И ние такива леки проблеми, докато сега идват деца с много по-сериозни проблеми. И аз мога да кажа, че в момента психичното
състояние на децата е силно влошено. Мога да кажа, че голяма част от проблемите са предизвикани от технологиите, но също и така и той динамичен свят, в който живеем, и тези масови комуникации, които налагат едни нови разбирания, едно ново виждане на, как да кажа, на ценности, на материални, на духовни. И това всичко обърква доста от младите хора. Мога да кажа, че също така имам деца, с които просто говоря как да комуникират, защото комуникацията в момента е силно нарушена. Това да говориш лице в лице е нещо много по-сериозно, отколкото да говориш през екран. И мога да кажа, и отдавна го говоря, че трябва да се погрижим за децата днес, защото нещата са сериозни. Нека да чуем и учениците. Кажете, имало ли е повод, по който сте търсили училищния психолог или педагогическия съветник в училище, или ваши съученици, проблем, който ви вълнува, и бихте искали да чуете отговор? Ето, специалистите са пред вас, сега можете да се възползвате. Не сме чули Дойче Шуле все още. Иска ли някой от вас да се включи в дискусията? Заповядай. В моето училище винаги знаем, че може да разчитаме на нашите преподаватели и на нашите професионалисти. На мен лично ми се е налагало изцяло по проблеми, които засягат мен и моето ментално здраве. Ако искам да поговоря с някого и да се почувствам разбрана, знам винаги, че мога да отида при госпожа Иванова или при някой друг специалист и да поговоря открито за това. Лично аз съм такъв човек, който нямам тази бариера, която да ме възпрепятства или да не ми позволява да обсъдя моите проблеми с някого, и смятам, че именно те са хората, които могат да ни помогнат. Благодаря ти. Различната сексуална ориентация и затруднението в половото самоопределяне също са проблеми, които вълнуват съвременните млади хора. Госпожо Цветкова, търсили ли са ви по този проблем лично вас? Не. По такъв проблем не са ме търсили. Случи се да работя с такова дете по други проблеми и се оказа, че всъщност то използва тази възможност да задоволи нуждата си с някого да споделя. Но то не беше проблем, който той вероятно без мен нямаше да може да разреши. Въпреки това, обаче, определено беше видно, че има нужда да бъде чут. Не знам колко говорим за отклонения, колко говорим за някакви други неща, защото една хомосексуалност понякога е вродена, а понякога е въпрос на мода. Примерно в младежки дом съвсем отскоро ми се появиха много млади хора, които заявиха, че са бисексуални. Някои от тях после установиха, че не са бисексуални. И може би тинейджерската възраст е една възраст на експеримента, който дори, така се каже, експериментираш с всичко, за да можеш да се справиш. А в този свят, в който сексуалността е широко разпространена, в който секса е широко достъпен, така да се каже, може би дава една възможност за експерименти. Някой от учениците от публиката би ли искал да се включи по темата? Имате ли ваши познати с подобни отклонения? Знаят ли теб към кого да се обърнат при такива обстоятелства? Заповядай. Наскоро разбрах, че мой съученик е с такива наклонности и все още не мога да го преглътна. Когато си купуваме някакъв електрически уред, вътре в опаковката, в кутията, има опътване. Опътването е от тези, които са го произвели, за да ни кажат на нас, консуматорите, как да използваме продукта по най-добрия начин, по предназначението му. По същия начин и този, който ни е създал, много ясно и точно е описал как трябва продуктът да бъде използван, за да може истинското му предназначение да се осъществи. Добре, от позицията ви на дългогодишни специалисти, какъв съвет бихте дали към всеки един, който се притеснява да дойде при вас или да изпрати детето си при вас, защото след това ще му сложат етикет, че е с психическо отклонение? Тук е госпожа Кацарова, която доскоро е била педагогически съветник в Английската езикова гимназия. Бих искала и да чуя и нейното мнение. Госпожо Кацарова. В работата ми с учениците, всъщност, доста така време отне да изградим една връзка с тях и съответно те да ми имат доверие и да могат да дойдат при мен и да споделят. Съответно винаги има някакви граници, бариери в себе си човек, когато трябва да посети психолог или педагогически съветник в случая. Нещото, което трябва да запомним е, че всъщност психолозите и педагогическите съветници винаги са полезни за учениците, съответно и за родителите,
и в крайна сметка тяхната роля е подкрепяща и съответно винаги биха могли и учениците и родителите да се обърнат за съвет към нас. Нека да чуем за последно и нашата публика в тази дискусия. Някой от математическа гимназия ще сподели ли, има ли притеснение да търси училищния психолог, ако има някакъв проблем? Аз смятам, че няма нужда да се притесняваме да говорим с училищния психолог. Все пак той е там, за да ни помогне и да ни подкрепи. На мен не ми се е налагало да говоря с училищния психолог на тема ментално здраве, но като председател на ученическия съвет постоянно комуникирам с госпожа Цветкова и тя със сигурност е много компетентна в сферата си и много ми помага да се ориентирам в това как и по какви начин да се обърна към своите съученици, за да разбера това, което искаме да им предложим като инициативи и така нататък. Да, ролята на педагогическия съветник и училищния психолог се явява ключова в училище безспорно. Много често обаче учениците виждат учителите си в часовете, запознават се с тях, но това не е реалността за училищния психолог. И понякога се случва така, че колкото и отворени да са те все пак остават по някакъв начин скрити за повечето ученици. Сякаш не изглеждат толкова достъпни и отворени, колкото всъщност са. Затова в практиката като председател на ученическия съвет съм видяла колко реално полезно е участието на педагогическия съветник или училищния психолог там, защото там всъщност се случва прекия контакт на тези специалисти и учениците и те всъщност стават все по-известни и все по-достъпни на учениците, с което се и популяризира това, което всъщност правят и начина по който наистина могат да помогнат. Благодаря ти. Госпожо Иванова, госпожо Тончева, да завършим с вашите съвети към всички, които имат необходимост да се обърнат към вас. Защо трябва да го направят и защо не трябва да се притесняват? Това, което аз бих дала като съвет към родителите е да знаят, че освен тях, ние като специалисти, работещи с децата им, сме тези, които се водим от интереса на детето. Ако това означава да продължим по този път, който е труден, който ще отвори една тема, която те изтласкват, интуитивно усещат, но не желаят да признаят, защото, както каза колежката, самите те имат предразсъдъци, винаги трябва да се водим от интереса на детето. Госпожо Тончева, вашия съвет. Аз последните години наблюдавам, че при мен идват самозаявени деца, които въобще не се притесняват да посещават психолог. И се мисля, че това поколение вече е много по-отворено за това да споделя своите проблеми и да търси решение, докато преди години не беше така. Съответно, трябва да се променят според мен някакви неща в образователната система, като това да не се опоручава работата на психолога, като се използва за наказание, защото човек има някакви проявления, затова трябва да отиде на психолог. Това много опоручава ролята на психолога в училищата и за мен трябва да се помисли върху това. Предлагам с това да сложим точка на днешната ни дискусия. Искам още веднъж да ви благодаря за това, че приехте поканата ни за нея. Вярвам, че сме били полезни както за всички участници тук, така и за нашите зрители. Пятьдесет и шест медала завоюваха децата и младежите от русенския спортен клуб «Калагия» на последното републиканско първенство по ушу в Пловдив. Това ги превърна в абсолютен отборен национален първенец. За цената на победата и защо определят «Калагия» като институция, вижте в следващия репортаж. Войните на Калагия. Така наричат състезателите от клуба, доказали нееднократно своето майсторство на регионални и национални надпревари. Макар че клубът участва в републиканското първенство след 4 годишно прекъсване, той за пореден път се нареди сред лидерите в това бойно изкуство в страната. Русенци са мерили сили с още 15 клуба от цялата страна. Честно казано, очаквахме, че ще има голям успех, но и аз съм приятно изненадана от това, което видях и аз там. От това, че всички тези хора, които са подновен състав, бяха толкова силни духом, че те дадоха наистина всичко от себе си. Играха прекрасно, чудесно. Изобщо цялостно поведение и протокол бяха чудесни при тях. И много заслужено
така спечелиха тези медали и възхищението на публиката. Мирослав е само от половин година в клуба, но вече е запален по бойното изкуство. От републиканското се завърнал с едно първо и едно второ място. Има много близка семейна приятелка и тя тренира тук от много-много години. И реших лятото на 2023 година да дойда да пробвам и аз и ми хареса и останах. Намерих много нови приятелства. Да, мога да кажа, че имам по-голямо самочувствие от преди. Ема Белевска тренира в клуба от 4 години. Тя е завоювала един бронзов и 4 сребърни медала на надпреварата в Пловдив. Това е било първото и официално състезание. Първоначално не тренирах нищо и просто с майка ми търсехме спорт, на който да дойда. И просто това ми звучеше интересно и така продължих, защото ми хареса. Кажи ми, на какво те е учил Шо? Ми, на дисциплина. Вече станах по-добър човек и се чувствам много по-израснал от това, че тренирам тук. 10-годишният Симеон също тренира ушо от 4 години. Кажи ми, как се представи на последното републиканско първенство? Според мен се представих добре и се върнах с едно трето и едно второ място. Родената в Панама Адриана живее от 3 години в България. От тогава е и сред състезателите на клуб Калагия. Майка ми преди е учила и сестра ми също и те ме въодушевиха и просто исках да тренирам ушо. Учени на дисциплина, уважение, да работим като екип. Много е приятно тук в залата, особено с децата. Те много ми вдигат настроението повечето пъти и с всички се държим много добре. Кажи ни повече за представянето ти на републиканското първенство. Еми, според мен аз мисля, че се справих много добре за първото ми състезание, изобщо по ушо. Върнах се с 4 първи места и едно второ. Въпреки многото завоювани медали на републиканското първенство, възпитаниците на спортен клуб Калагия продължават да тренират упорито и се подготвят активно за следващата си изява в традиционните чествания на китайската нова година в Русенския университет. С това се разделяме. Повторение на предаването можете да гледате днес от 16 часа в програмата на БНТ2. До нови срещи!